AgroLeague е организация за подпомагане на биологичното земеделие, чието последни инициативи са свързани с развитието на биоградинки в училищата. Биоградинка може да се нарече градинка, в която не се използват пестициди и химикали. Но ние искаме да покажем, че това е място, където можем също да наблюдаваме отношенията между живи същества от всякакъв вид. В съвременния свят децата са заобиколени от много техника и много пластмаса. Изгубили се прекия контакт с истинската храна. Ние искаме да ги научим те сами да отглеждат тази храна. Отглеждайки биоградинките, ние помагаме на децата за тяхното развитие, както и за това те да се чувстват като част от един хармоничен свят. Ние отглеждаме 2 биоградинки. В едната растат зеленчуци и цветя, а другата е в съзнанието на децата и учителите. Растенията дават плодове, а децата бъдещите отговорни жители на земята.